Днеска ще видим топ 10 реклами някога създаване на тази планета Земя. Apple, Nike, Coca-Cola, Volkswagen, Old Spice, Dove, Marlboro, някакво мляко, BMW и Procter & Gamble, Thank You, Mom. Трогателна реклама. Стига, бе! От рекламата? Ти като башката старите реклами, брутално. Ама това е стара реклама! Любимата ми реклама ми е. Баситъпата реклама! Даже не разбрах продукта. Nike Just Do It. Което не знаех, че е от 88-та година. Най-първата реклама. Така първата пише на Nike. Вау, нека да видим. Качеството. Качеството е брутално. 80 годишен. На 80 години, като него искам да съм честно. Така си пази зъбите да... Много зле го чувам, ама нещо да са добре през зимата. Да winter time, Ти, да. Зъбите през зимата нещо. Ти какво казва тук? Leaving my locker to has. Нещо за my locker. Just do it. Да. Nike Air. Той е бил с Nike обувки човека. Just do it. Да, показват. Just do it. И те продължава да се натискат с това Just do it. До ден днешен. Да. Като взема предвид кога е снимана, техниката каква е. Яко е. За първа реклама. Да. Apple Macintosh Commercial от 1984 година. Така че гледаме. Доста странно начало. Някакви хора варят, някаква жена с чук. Полиция. Много е яко накрая. Тя знаеш? Да. Ти все едно малко през Втората световна война да се събират, айде да не казвам кои, в Германия. Не, това е идеята. Всички все едно са един вид роботи ли? Това е нещо от Матрицата си едно. Матрицата, филма Матрицата, кога изляза? Не, препратка към книгата. Фурля чука. Охо. On January 24th, Apple Computer will introduce Macintosh. And you'll see why 1984 won't be like 1984. Няма да е като 1974, което всъщност е книга. Книгата, да. В смисъл книгата е точно, не съм я чела още, но е така с матрицата, нали, представя хората как има... Филма Матрицата. Да, ама реално не съм чела книгата, не мога да кажа още точно, имаме и там стои. Един вид, че има, нали, някой, който наблюдава всички хора с някакви такива... Роботи. Да. Един вид Apple идват и правят революция. Тази жена с чука маха той големия брат, дето ги наблюдава и всичко става. Да. И просто годините съвпадат и е станало яко. Интересно. Те от книгата са вдъхновили да направят тази реклама. Да. Но нещо, кой знае какво чак... Вижте, за годините си. Да, не е лоша, не е лоша. Да, идеята е яка, защото е по нещо революционно, такова ново. Един вид. Прави си при тях има всякакви работи. Кола, някаква по-новичка. 2011 година, Share a Coke. Сподели кола. Някакви спомени тук. Тук няма Zero май още. 2011 май няма, да. Това е размислателни хора. Споделя колата. На всякакви езици сега. Ма сега саунда и клипа са разменени. Не знам дали е от качението е клип или... Може. Или е от рекламата. Това е някъде в... Не Индия това, но... Някой отидеха. Ще иззад пия водичка. Водичка? Окей. Но бих казал Average реклама. Да. Не е лоша реклама. Не е вау. Да. Average реклама. Не е лоша. Но честно казвам, даже на колко камиончето по-ми харесва рекламите и всеки такива. Оки-доки.
Следващата от Volkswagen Beetle. То е 60-та. 1960 година. Какви реклами? Значи, какви рекламите от кога съществуват? От много време. То от кога цвят съществува? Просто Да, едно време просто рекламите са... в различен формат. Влизаш в механата и бармана почва да те... Мислих, че кажеш, влизаш в пещерата. Влизаш в Всеки нещо от такова. Влизаш в пещерата и правиш така. Уга-буга! Уга-буга! Това е кръг! Бейк роуз! Да. Скърнем пица. Design of the Volkswagen. Чупя такова. Те са някакви сладурски. Ама е така, старичка. Да. Джантата. И един път. Гледай, едно време е такъв ефект да направиш с камерата. Мой. The Volkswagen engine is cooled by air. Can't freeze in winter or boil over in summer. Така? Обясняват, че... Не може да замръзне през Il зимата. finestrino di dietro. Make the rear window larger. Обхваща се само от въздух. Questo? That's all? Solo questo. Гледай That's красота. all. Класик. Ще е много добро качество, бе. Бе, и аз те си мисля, че тази реклама е по-нова, просто... Може би колата е от 60-те, пък рекламата е нова. Volkswagen cuts most gas Да, miles това in не half. е реклама от 60-те на 100%. А, Просто колата е от 60-те, май. може би A така. Volkswagen is never changed to make it look different. Да, виж нещо Only казва... to make it work better. Да, колата е стара. Казва, че нещо... Качеството, да, ето, да, all new, да. Да. Казва, че, нали, Volkswagen никога не се променя, просто се подобрява нещо от този сорт. Накрая казаха и да, all new, един вид, май тая реклама е била като са пуснали нов модел на оригиналния Beetle от 60-те. Нещо такова. Може. И двамата караме голфове. Така че Volkswagen, Beetle. най-добрите. Ако не сте го направили, дарите ни лайк на клипа. Да. Ако ни ударихме на Volkswagen. Така. Old Spice. Hello, ladies. Hello, lady. Hello, ladies. Look at your man. Now back to me. Now back at your man. Now back to me. Sadly, he isn't me. Не съм... Да казвам къв. Switch to Old Spice. He could smell like he's me. Look down. Back up. Where are you? You're on a boat. Тая реклама дори в България No знаем man толкова can много. smell Да. it. What's in your hand? Back at me. I have it. It's an oyster with 2 tickets to that thing you love. Look again. The tickets are now diamond. Anything is possible when your man smells like Old Spice and not a lady. I'm on a horse. Да, тук буквално беше гръмнала, аз съм на Кой си Old Spice, Ма да. наистина е доста добра реклама, защото Яка е. толкова държави да е гръмнала Да, и толкова е И те май различни мъже са ползвали, не само той, имаше и с други мъже. Да. И интересното при това е, че те таргетират жените им да Да. купят Да. продуктите, защото те са мъжки продукти. Между другото, Дезодорант, Old така. Spice е тръгнал като женска марка. Вярно? Да. Охо. Стария кораб. Сега, те пак имат май някакви женски продукти вече за България, не знам, но е тръгнал като женски. Има женски продукти? Май има и сега, и до ден днешен, ама е тръгнал от женски продукти. Ма сега е доста Сега е мъжко насочен. Мъжко, да. Да. Но рекламата виж пак е насочена към жени. Да. Да ти купя един Old Spice. А интересното, което е, че Old Spice са на Procter & Gamble и ще гледаме тяхната реклама на Procter & Gamble. То на Procter & Gamble кой не притежават. Наистина. Следващата, DAF. В миналия клип, който реагирахме на топ 10 най-добри реклами за 2024, отново беше DAF в класацията, така че ако искате да видите, може да гледате клипа в канала. Сега да видим обаче. Да, в Real Beauty, те пак са с това Real Beauty. Да, между другото 2024 беше за То си Real е Beauty. много... Обаче е старичка рекламата. Да. Един вид показва, че има... Тук няма AI. Да. Някакви несъвършенства по кожата има. Реално. Сега я подправят. Грамират я. Косата я оправят. Ехе. Какво стана? И сега сигурно ще я направят. И дълъг. Да. Ехе. Те я направиха друг човек. Те е доста стара реклама обаче. Да. 1957 пише тук. Да. Да, ето казва, че... Един вид...
В много реклами са, да, козметични марки. Работата е да смени Реал красотата. И виж от кога са тръгнали ти с Реал бютито. Да, от винаги. Да, то ти им е първата цел. Да. Имат гълъбчета. Тук са 3 гълъбчета даже. Добра реклама. Да, тя е стара. Малко над тебе рече реклама. За времето си е било брутално. Да, нещо революционно. Да. Супер. Дойдохме на Marlboro 1970, гледам тук някакъв кон Мустанг. Жеребец. Да, беше Мустанг. Мустанг, да. Мъжко те цигарите, мъжко. Да. И са само жени пушат малко. Каубой, те ци. Да. You don't see many wild stallions anymore. Брутално е стало там. Гледай. Сега ти гледаш някакъв такъв филм. Любимата ми реклама. Дори ни пуша между другото, защото съм фен на цигарите. Никой не съм бил пушач, да съм ги спирал. Виж, той е каубой. Направо почва да се допушва, наистина. Гледай какво става. Мъжко. Мъжко. И те говорят за конети. Те като свириш на някоя жена. На кой ще свириш, бе? Добра реклама. Ти като башката старите реклами, брутално. А това е стара реклама! Любимата ми реклама, между другото. Любимата ми реклама, между другото, да сега. Топ реклама. Топ реклама. Дори не съм пушач, човек. Дори не съм пушач. Баш така показва това мъжкото. Точно, го спряха рекламите за цигари, защото нали сложиха рестрикции, трябва да пише... Виж, тук няма никъде пушенето, убива това... Между другото, цигарите са вредни, не пушете. Въпросът е, че през тия години, когато ги гледате тия мъжкари, са пушили, се смята, около 2-3 цигари на ден. Така че 2-3 цигари на ден може би не са такъв голям проблем, но всеки който се говори, колкото хора да познавам, всеки ми казва кутия на ден. Тогава са пушили наистина по 2-3 цигари на ден, защото не е имало толкова масово. Така че, да, просто може би ни трябва да се прекалява с тях. Ако може ги изцяло да ни пушите. Така, първата реклама, която ние знаем марката, някакво мляко, Америка, 93-та, така че тук ще съдим само рекламата без продукта. Имаме някакъв интериор. Това филичи са. Ти Наполеон ли? Америка. Аз знам мечката Хамилтън. Тя беше Падингтън, не Хамилтън. За Хами аз се сетих. Александър Хамилтън. Този някакъв. Айде да разберем за какво е рекламата, защото още не знам. Мляко. Това мляко е рекламата. Сега винаги да имаш мляко. Да. Един вече няма мляко и се е прецакал. Баси тъпата реклама! Даже не разбрах продукта. Видях за малко. Да. Видим нещо много важно, обаче не е чакал се едно, че обаче яде в същото време. И му трябва мляко. И му е приседнало. Има и вода. Мляко има човека. Нямаш ли? Трябваше да има. Да, трябваше да има. Най-слабата реклама до сега, между другото. След най-добрата видяхме най-слабата, буквално. И сега имаме BMW. Пак някаква стара. Жени, коли. Need for Speed. Бързи ярости. Кабрио. Как са? Ти ставиш реклами, надуваш музиката до края и всичко някакви. Мажи с крем. Да не изгориш. Имаш кабрио. Нищо не се разбира от разговор. Да. Сега в момента рекламите, виж колко се мъчат да ни го правят толкова ясно, толкова... и качеството реално. Тогава се е чува. Не е лоша реклама. Да, някаква съвсем нормална реклама. P&G. Това е нещо за Лондон Олимпикс. Аз май за тази реклама се сещам. Thank you, mom. Благодаря ти, мамо. Мисля, че съм я гледала. Hi, sweetie. Време е да ставаш. Ставай.
Седи се. Ставай. Какво ти ми остава, аз? Влиза с врата, ставай, на училище си. Къде си ми остава, Е така. Аз съм отгледан по друг начин. Не така, ма бъде. Аз като казармата. Какво и ти събуждай? Ставай, бе. Ай, ставай, ти да нещо. Не, никой не съм били, ама. Хубаво е. Виж, гледай сега спортуват, ще цапат дрехти, ще трябва да ги изперат. Да. Ще трябва да изменят чиниите, плуване. Перат. Да. Добре почваме, рекламата. Ният. Държи се за децата си. Деца и майки, смисъл, това е формулата за реклама. Да. Много е family friendly за цял свят. Майка, деца. Моменти да благодарят на майките за всичко това, което благодаря ти много. Аз не страхувам. Що? Не знам. Рекламата да реагира? Да. Несъзнателно. Да, големи хора. Благодарят на майките. О! Трогателна реклама. Мисля да съм си хоче. Стига, бе! От рекламата? И на него. Тя успя благодаря на него. Много е сладко. The hardest job in the world is the best job in the world. Най-трудната работа на света е най-хубавата работа на света. Благодаря ти много. Я, гледай! Гледай какво става. Всичките марки, дето са Да, Тайт, Памперс, Жилет. Жилет ли? Proud спонсор от Мамс? Да. Те са били спонсори на Олимпийските игри. Да. Браво. Настръхнах, разревах се. Наистина. Значи добра реклама, щом предизвикам. Много добра, наистина. Наистина най-добрата реклама някога, която съм гледал аз лично. Яка. По-добра от Марvel Сбор. Много се радвам, че изгледахте клипа до тук. Ако искате да видите подобен контент, само че за 2024 имаме такъв клип, може да го намерите в канала. Ако не, може да гледате някои от другите ни клипове. Благодаря за гледането и до нови срещи!